Сега трябва да ви кажа преди всичко, че нощта беше много дълга и много драматична, надмина и най-смелите ни опасения и очаквания. Но това ще видите от тук нататък тепърва. Сега ще ви представим нашите гости, с които ще коментираме събитията тази вечер. Аплодисменти за главния психолог на картицата Ани Владимирова. Аплодисменти за журналиста Мартин Карбовски. Чули какво каза Емил? Емил каза, че не иска да участва в сериал за собствения си живот. Някой път истинските сериали са по-хубави от измислените. Въобще, ти обичаш такива истории и ги правиш в твоето предаване. Как ще коментираш? Първо искам да поздравя мъжете за 8 марта, защото на всичкото отгоре. Благодаря, той не е ли утре? Да, за утре. Да. Не, нищо стане до утре, може и утре да ги поздравиш. Отгоре на целият мъченически бит на мъжете, вие и това сега ще стоварите. Кой е мъченикът тук в тази ситуация? Вие вкарвате някаква бивша любовница, доколкото разбирам. Жена не... Те са си имали съвсем сериозна връзка, не да. Е точно любовница. Любовница е нещо скрито, покрито. Това после Ани може да го обясни, да. Чисто психологически, що едната е любовница, другата е съпруга. Само заради подръс. Да. С което винаги ми навява на мисълта, че ние непрекъснато занимаваме с излишните неща. Кой какво казал, кой спи, кой преди време е сгазил някой, дори това изключително много ми харесва. И назад и напред. Случайно. Мъж чубил и двата крака. 12 случайни прободни рани. Въпросът не е кое е излишно и кое не, защото всеки има някакъв собствен мироглед, в който има излишни неща и неща, които не са излишни. Въпросът е, очакваш ли такова нещо от едно средностатистическо българско семейство да изнесе един сценарий, който е нечуван? Всички семейства средностатистически български са такива. Винаги в миналото има и някаква жена, винаги ако вместо да сме италианци или като американци да се разберем, ние непрекъсто почваме да ровиме, слагаме сол в раните, започваме, страхуваме се, освен това не сме изказали някои работи, скрили сме много работи, предполага се. Вместо просто трябваше да отида да ви кажа, ай сега стига толкова, каквото било. Ама ние сме много страхливи мъжете, не забравяй да. Това. Е, затова честит 8 март. Честит 8 март. Има ли често в твоята практика ни такива случаи? Той изглежда толкова невероятен, че... Аз не мога да разбера, що се правите, че е невероятен. Като дойдох, точно това ме питаха и вашите редактори. И аз им казах, че преди години имах един мъж, който беше записал всяка седмица в един и същи ден 3 часа. От 2, от 3, от 4 часа. В 2 часа идваше любовницата му, в 3 идваше жена му, а той идваше в 4 часа. И аз слушах една и съща история от 3 души в рамките на 3 часа. А не беше еднаква, нали? Не беше една и съща. Абсолютно различно. Да. Ако не знаеш, не можеш да го свържиш. Така че за всеки има причина да участва в тая болна игра, но коректива на обществото е това, което ви кара да крият хората и да си споделят само на определени места. Това, защото сме разкрачени непрекъсто между модерността да се извратим, да изневерим, да сме модерни и другото патриархалното, ама аз ще изверям, ти ще сидиш малко настрани, седи си укъщи до печка. Дай да анализираме кой как реагира от нашите трима. Сега в видеото да. Ли? Да, последните 24 часа ти доста знаеш. Ти ги познаваш и отвътре. Повече, да. Да. Точно това се вижда мотива на всеки един от тримата в поведението. Обикновено така наречените любовници, мотива е те да се реабилитират и да покажат, че не са били тайни, а са били по-важните и главните героини, обичаните жени. Ма доста смело е Виктория. Виктория е много смела в това, което прави и тя си вярва, като всяка жена била в такава ситуация. Христина пък е жената, която търпи, стиска за зъби и нейната цел е да покаже, че тя е изстрадала, заслужила този мъж, защото ето той я обича, той се отдал на нея, избрал е нея. Много желанието спокойна на жената, и хладнокръвна да, обаче. Да бъде избрана, тя да е победителката, моралната и житейската. И неговата да се скатае, да се свие в някой ъгъл, да офейка тя на визитката си. Помните ли, че каза, че има 3 деца? Син, дъщеря и мъжа си, да. И той си реагира точно по този начин. Той иска да се скрие някъде, иска да тя се скрие, да се за да може... Да, кажи. Добре си, защото искам да говоря за другите, извън тройката. Да се скрие, за да може да измисли четвърта, може би, лъжа, която да закрепи останалите три по някакъв начин. Защо ами иска той заскрие? Дълги години е тупал топката, докато му се размине. И това е стратегията, която и в момента... Просто се размине, бе, Ани, защото това нали е минало, какво да му се разминава? Я кажи за другите. То това е проблема, че всъщност хората постоянно вадат от гардероба призрака на изнудването и на миналите истории. И да. Той в момента се чувства и точно по този начин. Помниш ли какво каза 92-а година? Аз спомня, ти каза това нещо. Ама от гледна точка на това сега съдбата през картицата разтърсване, между да другото, разтърсване и цяло вътрешно. Как работи общественото мнение? Кажи, да, татуирания Емил големия този е великолепен. Да. Новия ни така любимец. Той да. Каза, ще биеме, ще гоним, нали така? Да, да. Решението на тези проблеми създава още по-големи проблеми. Да, знаеш, този човек беше един от най-мразените в базата и след като стана жертва, говоря за пролюбодееца, веднага всички започнаха да му симпатизират. Не знам, те според мен
Оформят се лагери, палят се огньове, налива се масло в огъня. Защо? За какво? Защото някой преди 10 години искал нещо да прави. Ама всеки. Според мен, защото сега тази съдбовна случка трябва да се използва, да излезеш и да кажеш цялата истина от начало до края. Хем обезценихме секса, хем един секс е повод за огромна война и то минало някакво. Това ли е проблема? Един секс ли е само? Според мен е нещо много по-сериозно. Ами 4 години един секс не ги крепи хора. Не се е оженил за нея. Той се е женил, пак се е развеждал, пак после пак се е женил. През цялото време Виктория, според нея, е била официалната му приятелка. Тя въобще нито е любовница, нито нищо. Сега съм забелязала един друг феномен в този тип мъже, в клиентите ми, че всъщност те имат два паралелни живота и един приятелски кръг, пред който трябва да разказват. И ти ако разкараш любовницата, какво ще разказваш, като се събереш с приятелите си? Така че го има и този момент. Това е много важно. 4 години, за да можем повече спомени да се хвалим на момчетата, лелета. Не, хвалиш се като сменяш всяка вечер, а не като си късаш нервите да лъжиш две едновременно. Вие сега ще вкарате другата седмица, ще вкарате още две негови любовници. Това съм чудно, бе. Няма. Обещам, такава история. Няма. Все пак сме картицата. Уважаеми зрители, драмата около Джумпорова и семейство Русеви продължава. Първа даже започва. Точно така. Предстои да разберем, ще се откаже ли Емил от участието си в картицата. Както и защо се наложи Андрей, главният редактор на шоуто Ники Николов, да влязат в базата, ще видим и голямата битка от Банско. Но преди това рекламите по ТВ7. Това не е моят филм. Това е моят живот. Това, че се успокоя малко.